Не можеш да хванеш кой, нито да го премахнеш просто ей така, но можеш да го прецакаш. Защото кой не е човек, кой е машина. Машина, която на всеки избори строи нова пирамида от корупция и зависимост, с гласовете на стотици хиляди контролирани българи. Всяка следваща, по-голяма от предишната, по-мощна и по-скъпа за поддържане. Но кой има слабо място? За построяването на всяка нова пирамида са необходими все повече пари. И тук се появяваш ти, защото твоят глас ще струва пари на кой. Когато ти гласуваш доброволно, той трябва да плати, за да си подсигури повече купени гласове. А парите могат да свършват. Затова отиди да гласуваш на 5 октомври. Разгледай добре опциите си, избери тази, която смяташ за правилна и прецакай кой. Да, сам няма да успееш, но когато всички сме заедно, нищо не може да ни спре.